помагаме си. Общо взето е много голямо семейство. Моят съпруг имаше една много хубава кола, която аз много исках да карам. Търсих го изцяло, пазарджик, да го намеря, да се запозная с него и да му карам колата. И така и не го намерих. Един приятел, той ни запозна и така стана. След това ходихме в друга държава при майка му в Англия и там ми казахме, че мислим да правим сватба. И тя се съгласи, обяснихме и народни носи, върнахме се тук, имахме сватбена агенция и всичко това стана много бързо. И аз му предложи, вика, Митко, айде да се оженим, да направим сватба. И той ми каза, що ми искаш, добре. Той ми дава свобода. На мотор се чувствам свободно. Обичам го, да. Това е моят роден град и си го обичам и се гордея с този град. Харесвам и града. Как се променя Пазарджик? Към по-добро и към по-лошо. По-добро, че се строят нови неща, подновява се града, по-лошо, че градът ни се пълни с бурки. И тук им казват нинджи. И това е грозно нещо. Целите покрити. Още ми отива. Като съм удива. Преди години си бях казала, че един ден, ако имам сватба, тя ще е в български носи. Да бъде нещо по-различно, нещо българско. Липсва ми този ден. И постоянно спомени от тогава и ми липсва. Идеята дойде, понеже сме българи и сме в България, и лично аз се гордея с това, че съм българка, и реших да се върнем в едно време, да бъдем в български народни носи. И моят съпруг се съгласи и така и стана. Искам да кажа на всички българи да се гордеят, че са българи с българската история, защото няма друг народ с история като нашата, и да не забравят, че малката България ни чака и ни обича. Чувствам се българин, горда съм, че съм българка.